запозная с докладът, който заедно с министър Караниколов внесохме в правителството по отношение на предприети действия от Българската банка за развитие по придобиване на акции от увеличението на капитала на Първа инвестиционна банка. Понеже материята е изключително специфична, ще предложа първо да мина накратко през доклада, който съдържа доста фактологична информация и отговаря на голяма част от въпросите, които биха могли да възникнат, след което ще имаме възможност да коментираме вашите въпроси. Знаете, че последната стъпка преди получаване на съгласие от страна на Европейската централна банка за установяване на тясно сътрудничество между Българската народна банка и Европейската централна банка беше изпълнението на плановете за увеличение на капиталовите буфери на две от банките, които при негативния сценарий от стрес-теста се оказа, че имат нужда да формират допълнителни такива. През март месец 2020 година Инвестбанк изпълни напълно плана за допълнителни капиталови буфери и последното условие, което остана, е да се изпълни този план от страна на Първа инвестиционна банка. След изпълнението и на този план имаме уверението на Европейската централна банка, че веднага можем да установим след това тясно сътрудничество между Българската народна банка и Европейската централна банка по отношение на Банковия съюз, което пък е предусловие за кандидатстване на България за съединяване на българския лев към валутно-курсовия механизъм ERM2. Ще мина, моля да проявите търпение през доклада. Във връзка с искането за присъединяване на Република България към валутно-курсовия механизъм ERM2 и Банковия съюз на Европейския съюз чрез установяване на тясно сътрудничество между ЕЦБ и БНБ и на основание член 4 от решение на ЕЦБ от 31 януари 2014 относно тясно сътрудничество с националните компетентни органи на участващите държави членки, чиято парична единица не е евро. През 2019 година ЕЦБ извърши цялостна оценка на 6 български банки. Резултатите от оценките бяха публично оповестени на 26 юли 2019 година. Прегледът на качеството на активите бе допълнен от стрес-тест, който показва как биха се променили капиталовите позиции на банките при хипотетичен базов и утежнен сценарий през следващите 3 години, които включват периода 2019-2021 година. За стрес-теста беше приложена същата методология, както в стрес-теста на Европейския банков орган през 2018 година. 4 от 6 банки, които бяха обект на цялостна оценка, преминаха успешно и през негативния сценарий на стрес-теста. Към 31 март 2020 година Инвестбанк успя да запълни идентифицирания недостиг при негативния сценарий на стрес-теста. Към края на 2019 година Първа инвестиционна банка също успя да изгради допълнителни капиталови буфери. Съгласно изискванията на ЕЦБ, за да завърши цялостното формиране на допълнителни капиталови буфери срещу неблагоприятните макроекономически развития, банката следва да увеличи базовия си собствен капитал от първи ред с 100 милиона евро. Безспорно, банката е платежоспособна. Съответствието на базовия капитал от първи ред, съотношението на базовия капитал от първи ред е 14,65% към края на 2019 и 15,48% към края на март 2020 година. Коефициентът на ликвидност на банката е 221,64% и значително надвишава регулаторните изисквания. Ежедневният мониторинг на ликвидната позиция на банката показва стабилна ликвидна позиция с незначителни колебания поради ежедневната дейност. ПИП отговаря на всички регулаторни и потенциални изисквания. Стълб 1 и стълб 2 – макропруденциални капиталови буфери. Активите на ПИП са на обща стойност над 10 милиарда лева. Регулаторният капитал на банката показва постоянен исторически ръст през годините, достигайки 656 милиона евро, като се увеличава с 90 милиона евро за 2019 година. През същата година банката успя да постигне ръст на депозитите от 761 милиона лева, като по този начин привлече средства от други клиенти. Привлечените средства от други клиенти надхвърлят 9 милиарда. Консолидираната печалба на банката за 2019 година е 137,9 милиона лева, а печалбата преди обезценка е 257,7 милиона лева.
Първа инвестиционна банка е акционерно дружество, регистрирано на Българската фондова борса и според разпоредбите на Закона за публичното предлагане на ценни книжа, капиталът може да бъде увеличен само чрез издаване на акции на официалния регулиран пазар. В тази връзка, съгласно решение на управителния съвет на ПИП, което беше одобрено от надзорния съвет на банката, ПИП обяви намерението си да увеличи общата номинална сума на капитала си с 200 милиона лева чрез публично предлагане на ново издадени обикновени поимени безналични акции. На 23 април 2020 година Комисията за финансов надзор одобри проспект за първоначално публично предлагане на до 40 милиона обикновени регистрирани безналични свободно прехвърляеми акции с право на глас, номинална стойност 1 лев и емисионна стойност 5 лева всяка. Емисионната стойност от 5 лева на акция е определена на базата на комплексен анализ на ключови параметри, включително балансова стойност на акция, пазарни данни и оценки на последните сделки за придобиване на други банки в България. Финансовите показатели на банката, пазарната позиция и размер, очакваното развитие и иновативен профил, рискови фактори и предприетите мерки за отстраняването им, отличното състояние на българската банкова система като цяло и положителната перспектива, включително с оглед на предстоящото членство в ERM2, емисионната стойност беше потвърдена от КФН като справедлива и определена въз основа на обективни критерии. Тук ще обърна малко повече внимание, тъй като тази тема е предмет на дебат. По-конкретно, при определяне на относимата пазарна цена на акциите са взети предвид изискванията на международните стандарти за оценяване, съгласно които пазарната стойност предполага цена, договорена на открит и конкурентен пазар, където участниците действат информирано, благоразумно и без принуда. Под информирано и благоразумно и без принуда се приема, че участниците са информирани в разумна степен за естеството и характера на актива, реалните и потенциални начини за ползване на актива и състоянието на пазара. Съгласно Международен стандарт за финансово отчитане 13, справедлива стойност е цената за продажба на актив или за прехвърляне на пасив при обичайна сделка между пазарни участници към датата на оценяване. Тъй като акциите на Първа инвестиционна банка АД се търгуват на регулиран пазар на ценни книжа от 13 години и банката е част от основния индекс на българската фондова борса SOFIX, сегмент акции премиум, където основен критерий е ликвидността и за цената на акциите има достатъчно историческа информация, то базата за определяне на емисионна цена на новите акции, цената реализирана от българската фондова борса за акции на ПИП. В общия случай, цената формирана от сделки на регулиран пазар отговаря най-точно на дефиницията за пазарна стойност на международните стандарти за оценяване, също така и на дефиницията за справедлива стойност по международния стандарт за финансово отчитане 13. В същото време, българският капитал в пазар, за съжаление, страда от изключително ниска ликвидност, което държи в страни и чуждестранните инвеститори. Този проблем се утежни през годините и оборотите на търговия се свиха драстично. Пример, оборотът на БФБ през миналата година е една трета от оборота е през 2013. В резултат на това, дисконтът за ниска ликвидност, с който инвеститорите налагат върху оценката на акциите на българската фондова борса, може да достигне до 50%. Това поставя под съмнение обективността на пазарните оценки на емисиите, търгувани на българската фондова борса и предполага разглеждане на алтернативни опции за определяне цената на акциите. През последните няколко години се наблюдава процес на консолидация на местния банков сектор. Този процес се очаква да се отрази положително върху устойчивостта на сектора. Очакванията на инвеститорите и на менеджмента на банката емитент са тези процеси да продължат. Това поставя оценката на една такава сделка като основен фактор за определяне на емисионната цена при увеличение на капитала, тъй като ПИП е най-голямата банка, притежавана от местни лица, което я прави и потенциален обект на придобиване. Използвани са коефициентите цена счетоводна стойност на капитала на 3 сделки от последните 5 години. Тъй като към края на 2019-та Първа инвестиционна банка е петата най-голяма банка по размер на активи. За референция са използвани сделки, при които придобитата банка е била една от 10-те най-големи банки. Такива са сделките за придобиване на мажоритарни пакети в ОББ, Societe Generale Express Bank и Pireus Bank България. Медианната на тези сделки показва цена спрямо балансовата стойност в размер на 1,1. На трето място при определяне цената за референция са използвани пазарни коефициенти на банки аналози в Централна и Източна Европа. Медианата на този анализ показва 2-3 пъти по-високи нива на пазарните оценки спрямо балансовата стойност на акции, отколкото цената, на която се търгуват акциите на ПИП.
заключение, което потвърждава горепосоченото мнение относно размера на дисконта за ликвидност, имплицитно прилаган от българската фондова борса. Това е системен фактор, който прави цената резистентна както в абсолютно изражение, така и като коефициент спрямо балансовата стойност на акции. На българската фондова борса се търгуват акциите на още две банки. Централна кооперативна банка и Българо-американска кредитна банка. Тъй като Българо-американската кредитна банка е несравнимо по-малко по активи спрямо ПИП и няма развита фондова мрежа, то тя не представлява аналог, който може да бъде използван при определяне на цената. Дейността на ЦКБ и нейните размери от друга страна са по-близки до тези на ПИП, но въпреки това съществуват съществени различия като пазарен дял по размер на активите. 5,35% на ЦКБ спрямо 8,81% на ПИП. Пазарен дял по размер на кредити към нефинансови институции и физически лица 4,3% за ЦКБ спрямо 10% за ПИП. Размер на капитала, изисквания за капитала в адекватност. Съответно, поради липсата на адекватен брой, повече от един аналози на борсата, не бихме могли да приемем този подход за единствения обективен измерител на стойността на акциите на банката. При комплексния анализ се взете предвид и балансовата стойност на акция. Тя е 8,87 лева, която съществено надхвърля пазарната цена на акциите на емитента. При съпоставка на пазарния сегмент, в който оперира ПИП и текущите пазарни условия в страната, се установява, че балансовата стойност на акция в конкретен случай не е адекватният измерител на пазарната стойност или на справедливата стойност на акция на банката и използването ѝ като референтна стойност не би било в най-добър интерес за съществуващите инвеститори, тъй като подобна емисионна стойност би застрашила в голяма степен успешното приключване на публичното предлагане и реализирането на плановете на банката. Вследствие на тези изводи и при използване на средна стойност от двата метода, аналитично бе достигната средна аритметична стойност от 5,93 лева за акции. Емисионната стойност на акции от 5 лева е достигната като към аналитично определената стойност на акции от 5,93 лева е предложена отстъпка от 15% с цел привличане на по-широк интерес към емисията. Независимо от добрите капиталови и ликвидни позиции на банката, очакваното положително развитие и сравнително високата възвръщаемост на капитала поради силно занижената ликвидност на пазара на нови емитирани акции не само в България, но и в целия Европейски съюз, привличането на достатъчно частни инвеститори за необходимото увеличение на капитала за целите на изискванията на Европейската централна банка е затруднено. Допълнително утежняващо обстоятелствата в случая е и кризата, свързана с глобалната пандемия COVID-19. В този контекст и в рамките на дейностите по член 4 алинея 2 от закона за ББР и във връзка с член 2 алинея 2 точка 14 от закона за кредитните институции, Банката за развитие прояви интерес към придобиване на новоиздадени акции на ПИП. На основание устава, вътрешните правила, протокол на управителния съвет номер 30 от 7 май 2020 и протокол на надзорния съвет 19 от 7 май 2020 на ББР и след получено предварително одобрение от Българската народна банка по член 28 алинея 1 и 2 от закона за кредитните институции на 10 юни 2020 ББР участва със собствени ресурси в открития аукцион и придоби 77 729 300 броя права. Придобитите права дават право да бъдат записани 28 265 200 акции от увеличението на капитала на ПИП. Този брой акции съответства на приблизително, но по-малко 19% от уставния капитал на ПИП, което е под максималния праг, одобрен от Българската народна банка. ББР участва на открития аукцион при публично обявени цени и условия наравно всички останали инвеститори. Останалата част от правата от емисията вероятно са придобити от други частни инвеститори, което ще стане ясно от бюлетина на Централния депозитар. Предвид стабилното си финансово състояние, на този етап ПИП има възможност да финансира придобиването на акциите си със собствен ресурс, но аз смятам, за да няма съмнение, че ресурсите, които са отпуснати на Българската банка за развитие и за изпълнение на мерките, свързани с подпомагане на бизнеса в резултат на кризата, причинена от пандемията, да предложи и допълнително увеличение на капитала на Българската банка за развитие, за да не се подлага под съмнение изпълнението на
другата част от нейния мандат. Участието на частни инвеститори при записването на ново емитираните акции на ПИП показва, че банката участва при пазарни условия по цени и срещу очаквано възнаграждение, които са приемливи и за частните инвеститори. ПИП е най-голямата банка изцяло с български капитал, системно значима институция, която се развива и утвърждава като финансова група с основна дейност в Република България и финансиране на български компании. В тази връзка считаме, че ББР би могла да се разглежда като партньор на емитента, без в същото време да се явява пряка негова конкуренция. След придобиване на пакет акции от капитала на емитента при пазарни условия, Българската банка за развитие ще има възможност да участва пълноценно в управлението на Първа инвестиционна банка като гарант за увеличение качеството на управлението на банката и допълнителен гарант за стабилността на банковата система като цяло. Предвид всичко изложено тук, считаме, че участието на ББР в увеличение на капитала при публично обявени конкурентни цени и условия на регулиран пазар, чрез записване на до 70 на 100 от общия обем на записани и платени акции, не представлява държавна помощ по смисъла на действащото европейско законодателство и национални правила в областта на държавните помощи и може да бъде подкрепено. Увеличението на капитала на ПИП е последното условие, което трябва да бъде изпълнено преди присъединяването на България към Банковия съюз и валутния механизъм 2, по-известен като ERM2. ЕЦБ вече припозна увеличението на капитала на ПИП на регулиран пазар с потенциалното участие на ББР като положителна стъпка към изпълнение на поетите от България ангажименти. Това докладвахме днес на правителството, като предложихме на Министерския съвет да одобри този доклад, да одобри участието на Българската банка за развитие в увеличението на капитала на Първа инвестиционна банка, като препоръча то да се извърши при пазарни условия и да е в размер до 70 на 100 от общия обем на записаните и заплатени акции, съгласно докладът, с който голяма част от него ви запознах. Докладът към правителството завършва и с ангажимент на министъра на икономиката да уведоми органите за управление и контрол на ББР за решението по точка 2. По този начин се гарантира от една страна изпълнението на приоритетната цел, установяване на тясно сътрудничество с ЕЦБ по отношение на Банковия съюз и от друга страна стратегическата цел България, българският лев, да се присъедини към ERM2 като първа важна стъпка към въвеждането на еврото в България и утвърждаването на България като интегрирана в най-вътрешните системи на Европейския съюз. Както се изрази премиера, гаранция за България на първа скорост и премахването на всички рискове, свързани с функционирането на банковата и финансовата система като цяло. Спирам до тук, ако министър Караниколов иска да добави нещо, след което сме готови да отговорим. Уважаеми министър Горанов, уважаеми представители на медиите, позволете ми да благодаря на премиера, правителството, управляващата коалиция, както и всички експерти, които работиха по тази тема. Знаете, с прехода ние имахме няколко теми, които си поставихме като приоритет на българския народ. Това бяха членството ни в НАТО, влизането ни в Европейския съюз, неща, които са изпълнени. От тук имам още две по-сериозни амбиции. Едното е, знаете, приемането на евро и както другото влизане в клуба на богата, т.е. за което и работим. Както министър Горанов съвсем изчерпателно ви представи целият доклад, просто ще кажа на няколко думи. Наистина това беше последното задължение на България във връзка с изпълнение на абсолютно всички ангажименти по отношение на възможността да бъде България в следващия месец. Надявам се да бъде приета в чакалнята. Какво значи приемането на България в чакалнята? Първо да успокоим всички, които водят дебат дали ще има повишаване на цените, като влезе еврото. Еврото не влиза с приемането на България в чакалнята. Това е един процес, който ще продължи по-дълго напред в годините, но първо искам да обърна внимание, че десетина години или може би малко повече от 10 години никоя държава членка не е пристъпвала напред като възможност да бъде приета в чакалнята. Към момента такава възможност има България, както и още една държава членка. Изпълнили всички критерии.
Какво ще ни донесе това? Първо, по-добър кредитен рейтинг на България. Второ, безспорно, по-голям интерес на инвеститорите, защото влизаме в една финансова и икономическа група. Както и разбира се, ще се ползваме от една много по-добре регламентирана и сигурна за инвеститорите банкова система. От тази гледна точка още един път поздравявам всички. Знаете, не за първи път нашите банки минават стрес теста, както и министър Горанов спомена, 4 са го минали веднага. Какво представлява стрес теста, само да дам просто като информация, най-образно ще се опитам да го обясна. Симулира се финансово-икономическа криза в срок от 3 години и се проверява състоянието на банките, работещи на българския пазар. Дали ще могат да издържат на тези показатели. Тоест нашите банки издържаха и това е още един сериозен знак. По отношение на това българската държава става акционер. Аз считам, че Комисия за финансов надзор е изнесла пазарната цена, такава каквато и министър Горанов обясни как се е стигнал до тези показатели. И още един път казвам, България беше длъжна да предприеме тези действия с оглед на това ние да изпълним този ангажимент, съответно да изпълним и една от поставените си цели. Благодаря на ваше разположение. Добромир Николов, Нова телевизия. Имам два въпроса. Първият е, в какви срокове ще се подадат документите за чакалнята на Еврозоната и Банковия съюз? И вторият, имаше ли вариант Първа инвестиционна банка да бъде капитализирана без ББР да участва в този процес? Сроковете са когато сме готови. Имаме ясно разписан график с Европейската централна банка по отношение на решението и оценката на Европейската централна банка за положително становище за установяване на тясно сътрудничество между ЕЦБ и БНБ по отношение на банковия надзор. Очакваме, ако операцията по изпълнение на плана за капитализация на ПИП приключи успешно, да имаме в юли месец положително решение на Европейската централна банка по отношение на Банковия съюз. За установяване на тясно сътрудничество между БНБ и ЕЦБ документите са подадени отдавна. И след подаването на документи за желание за осъществяване на тясно сътрудничество, стартираха всички тези процеси на оценка от страна на ЕЦБ, за да може тя да прецени дали българската банкова система и БНБ са в кондиция, която позволява на ЕЦБ да установи това сътрудничество. В момента, в който имаме установено тясно сътрудничество по отношение на Банковия съюз, можем да докладваме пред нашите партньори от Еврогрупата, че едно от изискванията България да влезе в Банковия съюз е изпълнено. В момента, в който докладваме изпълнението и на това условие, ние смятаме и подобно и експертното становище на колегите от Европейската комисия, въпреки че ще минем през оценка, че всички критерии, които се заложихме в писмото за намерение от 12, което представихме на заседание на Еврогрупата на 12 юли 2018 година, като условия са изпълнени, и това ни дава основание да претендираме за влизане в ERM, което отново е преценка на държавите членки на ERM. Това са държавите, които използват евро, плюс Дания, която е в ERM, но не използва евро. Като разбира се, за подобно положително решение на тези държави се изисква и позицията на Европейската централна банка и Европейската комисия. Ние ще подадем заявление за участие в ERM, когато имаме оценка и увереност, че всички поети ангажименти от наша страна с писмото, представено пред Еврогрупата, което може да го намерите и на страницата на Българската народна банка и на страницата на Министерство на финансите, са потвърдено изпълнени, каквото е нашето виждане, като последното нещо, което остава, е успешното завършване на изпълнението на капиталовия план на ПИП, с който ПИП се е ангажирал пред ЕЦБ. По отношение на това дали беше... Благодаря. По отношение на втория ви въпрос, ще помоля да наистина да обърнете внимание, че първо това е един аукцион открит, може да участват абсолютно всички.
За да не е държавна помощ и да не бъде обвинена българската държава, ние трябваше да изпълним, т.е. да следим да се изпълни ангажимента, а именно повече от 30%, не по-малко от 30%, извинявам се, благодаря, от предложените, на акционна да бъдат придобити от частни собственици. В последния ден българската държава се включи. Съответно, вече считаме, че това условие е изпълнено. Както знаете, българската държава през Българска банка за развитие около 19% ще придобие, даже малко по-малко от 19%. Тоест, считам, че тук сме изпълнили изискванията на Брюксел и на Европейската комисия по отношение на участието на частни инвеститори. Чакахме до последния момент. Ще помоля обаче да имате предвид, че в момента наистина е един период на тази пандемия, в която и пазарите, и инвеститори, които участват на тези пазари, не са толкова активни. И това беше един от големите проблеми, но в крайна сметка при ПИП се получи. Това, което се изисква от Брюксел, е изпълнено. Благодаря. Въпрос от Телеграф Медиа. Дългосрочно ли решение ще бъде това влизане на Българската банка в развитие в ПИП или ще има някакво последващо решение друго за този дял, който тя придобива? С този дял Българската банка за развитие, аз съм убеден, че ще реализира доходност, макар и спекулациите за разликата между емисионната цена и борсовата цена да са на дневен ред. Балансовата стойност на акциите на ПИП са над 8 лева. И аз съм сигурен, че в момента, в който влезем в банковия съюз и в ERM2, цената на активите, в това число и на банковите активи в България, ще се повиши. Не само заради очакваното и заявявано многократно от рейтинговите агенции увеличение на кредитния рейтинг на България като последствие от присъединяването на лева към ERM2, а и като резултат от това, че надзорът на Европейската централна банка е гаранция за още по-качествено състояние на финансовата система. Няма планове, поне доколкото на мен ми е известно, ББР да се разпорежда веднага с тези акции. По-скоро имахме много обаждания от вложители в банката, които изразиха задоволство, че държавата е допълнителен гарант за стабилността на банковата система. И ББР чрез това участие ще може и да гарантира допълнително качеството на корпоративното управление на тази банка. В момента, в който нашите прогнози се сбъднат или когато се появи голям системен външен инвеститор за банката, такива интереси са проявявани неведнъж до сега, доколкото ми е известно, тогава ББР би могло да излезе от тази инвестиция с един не лош положителен резултат. Благодаря, че в BTV. Последно да изясним категорично, това не е държавна помощ и одобрение от Европейската на комисия не се е налагало заради участието на частен инвеститор. Имахме многократни разговори с главна дирекция конкуренция и лично с комисаря Маргарета Вестагер. Те ни предупредиха, че имаме различни сценарии, които трябва много внимателно да наблюдаваме, независимо, че процесът тече на абсолютно пазарен принцип, до толкова доколкото знаете, че публичното предлагане на ценни книжа е детайлно описано в закона и то не е дискреция на някой орган на държавна власт, се провежда по правилата на закона за публично предлагане на ценни книжа на отворен пазар, достъпен еднакво за всички. Те ни предупредиха, че ако не се прояви поне 30% интерес от частни инвеститори, е възможно при по-малко участие на нови частни инвеститори тази транзакция да се разглежда като държавна помощ. И ако се стигне до подобен сценарий, че трябва българската държава заедно с емитента да разгледат съответните планове, за да може да се отговори на европейското законодателство, свързано с конкуренцията. От резултатите от вчерашния аукцион оставаме с впечатление, че имаме заявен достатъчен частен интерес по
към придобиването на акции от новата емисия на Първа инвестиционна банка, което ни дава увереност да смятаме, че не сме в хипотезата на държавна помощ заради участието на достатъчно частни инвеститори в този процес. И допълнение към този въпрос, дали сега инвестицията на държавата предполага промяна на профила на банката? Не предполага промяна на профила на банката, ако говорим за Първа инвестиционна банка. Предполага засилване на капиталовите и буфери и превръщането ѝ в една още по-стабилна финансова институция, която оперира на българския пазар. Казахте, че държавата ще участва пълноценно в управлението на ПИП, а в надзорния, в управителния съвет имате ли вече представа кой би влязал там? Както и още един въпрос може да допълня. Казахте, че също така ще предложите допълнително увеличение на капитала на ББР. С колко? Това ще е ясно в момента, в който се установи колко е необходимо от закупените права да бъде реализирано като записване на акции. Максималният размер, и това е решението на правителството днес, е до 70% от ново имитираните акции. Като се има предвид общия обем на емисията, можем да направим предположение какъв би бил максималният размер на участието. А иначе колегите от Българската банка за развитие ще влезат в разговори с другите акционери в рамките на правилата и в рамките на Закона за публичното предлагане на ценни книжа за добаващо участие в органите на управление на Първа инвестиционна банка с оглед гарантиране, пак казвам, още по-добро качество на корпоративното управление на банката. Като цяло, капитализацията на една системна банка е добра новина с гаранция за още по-голяма стабилност на финансовата система. И ако към това добавим аргумента, че това е единствената в момента съществуваща пречка за присъединяване на България към ERM2, смятам, че стъпката е в правилна посока. Ако няма други въпроси, ви благодаря и за вниманието, и за смислените въпроси.